Здравейте и добре дошли в видео номер 2 от Безплатният маратон 5 стъпки към красив живот. В видео номер 1 описахме колелото на баланса и как да балансираме нашия живот, нашето ежедневие с нещата, които ни заобикалят. Ако не сте изгледали първа част, моля направете го, това ще бъде полезно за вас, както и да завършите успешно този маратон. В видео номер 2 ще говорим за ограничаващите вярвания. Тези вярвания, които ни съсипват живота буквално. Нещата, които сме научили като деца, нещата, на които сме възпитани, нещата, които сме приели за наша истина. Било от родители, било от учители, било от приказки. Нещата, на които вярваме безусловно. Тези неща, в които вярваме безусловно, понякога обаче ни слагат ето тези белезници в мозъка, които аз казвам, ограничения, които пречат да видим живота по един красив начин, защото сме възприели някакво вярване и не отстъпваме и не приемаме, че то може да бъде по различен начин. Това вярване може да бъде вашето нормално. Затова искам да ви задам въпросът. Какво за вас е нормално? За някои хора нормално е да си бият жените. За други хора е нормално да седят цялото семейство на маса. За други хора е нормално да се хранят в леглото. Просто искам да отбележите във вашия тефтер, тетрадка, дневник. Искам да отбележите нещата, които вие смятате за ваше нормално. Как вие възпитавате вашето ежедневие, как вие възпитавате вашите деца, как сте възпитани, какво приемате за ваше нормално, кои са нещата, които толкова усърдно искате да промените в този свят, а не можете, защото може би не зависи от вас, но пък зависи да щупите ето тези белезници, ограничаващите вярвания, които наистина ви спират, скъпи приятели, да живеете този наистина красив живот. Ограничаващо вярване, за съжаление, наистина идва още от самото ранно детство при нашето възпитание. Но не искам по никакъв начин да обиждам нито един родител, тъй като, както съм споменавала в много мои видеа, че няма родител на този свят, който си ражда децата с единствената цел да го травмира или да му създаде ограничения. И затова не бива да обвиняваме родителите си, скъпи приятели, но пък е хубаво да се върнем назад и да видим къде ние сме приели дадено нещо за истина. Когато родител възпитава детето си с наказания, ако родителят е бил строг, ние хората сме 50% майка си и 50% баща си. Ние, ако не се оцеем като един различен от тях човек, ние продължаваме да имитираме тяхното поведение. Имитацията на поведението от родителите за мен са поради две причини. Едната причина е от огромната любов и за това, че безусловно следваме техния пример. И щом мама така е казала, щом тати така е казал, значи това е правилното. И ние ги следваме безрезервно. Или когато те не са били до нас и искаме да бъдем като тях, тогава също ги следваме безрезервно. Само че, скъпи приятели, тук има, ще отворя една малка скоба, че ние никога, колкото и да сме наполовина тях, ние никога не можем да бъдем същите като тях. Ще ви разкажа една поговорка. То е история по-скоро за мъж и жена, които толкова много се карали. Защо жената слага във фурната пилето цяло, а мъжът, когато готви, го слага нарязано. И винаги се кара, защото мъжът го иска нарязано, а жената го иска цяло. И затова седнали, помислили и казали, ами, нека да питаме родителите си, кое е по-правилно. Жената попитала майка си, мамо, защо винаги, когато слагаш пилето във фурната, го слагаш цяло, а не нарязано? Майката помислила и казала, ами защото така го правеше моята майка. Ми нека да попитаме тогава баба ми, защо така го е правила? Отишли попитали бабата, бабо,
Защо когато печеш пилето във фурната, го слагаш цяло, а не нарязано? Жената мислила и казала, ами защото така го правише моята майка. По същия начин се получава и с родителите от мъжката страна. Ние следваме примера от родителите си. Затова обаче ние трябва да се разграничим. Ние трябва да знаем със сигурност дали нещата, които мислим, е това, което ние наистина мислим. Дали това е наша мисъл или сме осиновили, било от родител, учител, приятел, някой човек авторитетен, на когото държиме, обичаме, харесваме и следваме така безусловно. Искам да знам дали вие, всъщност вие трябва да знаете за себе си, дали това, което искате, е дали наистина това, което искате. Дали това, което учите в момента, е това, което искате да живеете. Защото работата е лоша, когато не е удоволствие. Работата е част от нашия живот. Така че ние, живейки щастливо, ние трябва да работим по същия начин. Тоест, не трябва да се обърква толкова много двете неща. Не трябва да живееме, когато сме сами щастливи, когато сме на работа нещастни. Не го приемайте така. Работата е нещо прекрасно, но ако вие мислите, че не е, ако вие мислите, че работите защото трябва, ако вие правите във вашето ежедневие повече от нещата, които трябва, а не нещата, които искате, замислете се върху това. Вземете си вашият лист, химикал, тетрадка или дневник. Отбележете, моля ви, какви са вашите виждания. Какви са вашите виждания върху какво ви е вашето отношение в възпитанието на вашите родители, дали следвате техните примери, какво е вашето отношение към богатите хора, какво е вашето отношение към бедните хора, дали това мнение е изцяло ваше или вие следвате пример на някой друг. Забележете, толкова много неща има около вас. Аз няма как да ви ги изредя, няма как да влезна във вашите глави, но пък можете вие сами да си отговорите на тези въпроси. Това, в което вярвате, вие в какво вярвате? Вярвате в Бог, вярвате в Вселената, вярвате в доброто и лошото, вярвате в различните религии, вие в какво вярвате? И това, което вярвате, дали е това, което наистина вие вярвате? Или просто някой друг така ви е казал, че трябва да вярвате? Вие живеете с това, което искате или с това, което трябва? Човек не може да бъде щастлив, ако живее с това, което трябва. Човек е щастлив, когато живее с това, което иска. Искам също да отбележите, ако имахте възможността да живеете нещата, които искате, то как бихте живяли сега? Обичам ви, бъдете здрави! Подпишете се на моят канал, ако ви допада това, което правя. И ще се видим отново в следващото видео, стъпка номер 3.